така, здравейте от новия Volkswagen Touareg, с който след малко отивам да взема Мирена Русева от офиса на Samsung тук в България. Тя вече ми е гостувала в Tech Drive, но този път поводът е премиерата на новите флагмани Galaxy Note 10 и Galaxy Note 10 Plus. С нея ще си поговорим за всички подобрения в стилуса S Pen, емблематичният аксесуар към серията Galaxy Note, както и за всички останали новости около двата смартфона. Гледайте това видео, обещавам да бъде интересно. По пътя към следващото. Проектът Tech Drive се реализира с подкрепата на Telenor. Добре дошла за втори път в Tech Drive. Благодаря ти, Ники. Отново повода е Galaxy Note. Абсолютно. Само че Galaxy Note 10 тази година. Здравейте на всички, които са фенове на Nixon Bao. Надявам се днешното видео да ви е полезно и да ви хареса. Надявам се да кажем някои интересни неща, които ги няма на други места, защото от кого по-добре, отколкото човек от Samsung, директно да научим детайли за Note 10. И да започнем с това, че тази година за първи път имаме две версии на Galaxy Note, Note 10 и Note 10 Plus. Мисля, че едно време имаше два ноута обявени едновременно, Edge, Note Edge, точно, но той беше да. По-скоро различен модел. Имахме и Note 3 Neo, ако си спомняш, но там да. Идеята беше съвсем по-различна. Защо компанията реши за първ път да представи два флагшипа? Да, каква е идеята да всъщност и кой е основният Note тази година? За мен лично основният Note е Note 10 Plus, в него имаме най-много иновации. Изключително мощен като хардуер. При Note 10 имаме също голяма част от иновациите, но той е насочен към групата потребители, които винаги са искали да имат Note, но винаги ги е спирал размера. Аз лично, като потребител на Galaxy S10 Plus, бих си купил, ако ще си купувам Note, със сигурност Note 10 Plus, защото това е абсолютно. За мен е истинския Note, който събира най-много технологии, нови неща в едно, което е характерно за тази серия. И на всичко горе, разбира се, има и S Pen и огромен екран. Като да кажем, малкият е 6,3 инча, големият е 6,8. Големият е 6,8 инча. По отношение на дизайна, трябва да кажем, че тази година имаме съвсем нов дизайн. Много красив. Въпреки всичко, въпреки всички новости и това, че изглежда по доста по-различен начин, освен отпред, така и отзад, поради подредбата на камерите, трябва да отбележим, че сме запазили така заострените ръбове, които са характерни за Note серията и при двата модела изглеждат абсолютно идентично, с малкото изключение на четвъртия TOF сензор тук отзад при Note 10 Plus. От тази страна и отгоре нямаме абсолютно никакви бутони, с идеята телефона да изглежда още по-красиво. На изключително удобно място е Power бутона или бутона за Bixby. Да, да кажем всъщност, че при S10 имаме два отделни бутона. Един е Power бутона, другия е Bixby бутона. Да. Сега имаме само един такъв отделен бутон, който играе ролята и на двете неща. Точно така, с този бутон палим девайса. Да. И го гасим. Да, единично натискане. Единично натискане. Стандартен Power бутон. Точно така. Когато обаче работим с телефона и искаме да направим шатдаун, имаме клавишна комбинация. Задържането е Bixby, а клавишната комбинация от Volume Down плюс този бутон гасим. Да. Освен софтуерното гасение, което също е налично. Има софтуерен бутон, да, наистина, бутон в падащата лента с шорткътите, което е Power Off и ти се появяват съответно опциите за изключване, рестарт и нещо. Точно така, да. Трябва да кажем, че новия Note е по-тънък с 1 мм от своя предшественик, който го прави още по-компактен и наистина нямаме чувството, че държим в ръцете си 6,8-инчево устройство, нещо доста по-компактно и удобно. Наистина ляга доста удобно в ръката, въпреки внушителния дисплей от 6,8 инча. Аз мисля, че трябва акцента, всъщност аз когато го видях Note, очаквах много сходно устройство с Galaxy S10 Plus, поне като визия, да. Но всъщност тук наистина аз като потребител на S10 има изключително по-фини рамки, което да. Прави усещането за коренно различен поне отпред телефон. Това е основният ни цвят. Това е основният цвят, който се казва Aura Glow. Да, или на български, поетично, доста. Сребърно сияние. Сребърно сияние. Да, така решихме да го преведем и да го наречем. Телефона е сребърен, но бих казала, че отразява всички цветове на околните предмети. Ето, Ники е облечен с зелено. Аз бих казал, че това е огледална повърхност, която обаче да. Отразява страшно много цветове и нюанси, просто приливат. Това е лично е мой фаворит. Това е белият цвят, който е наличен само в голямата версия, при Note 10 Plus. Няма да имаме бял в малката. Ще имаме и черно, разбира се, което си е... Скучно.
скучно, но много предпочитано от Note Family. За съжаление, в България, особено черните телефони са на почет. Да, така е, но пък малко по малко променяме тенденцията. Да. Това са черните телефони в малкия, в големия размер. И съответно при Note 10 имаме... Който е по-компактен като за дамите и имаме специален дамски цвят. Това е Aura Pink или розово сияние. По-скоро пепел от рози. Не е ярко, не е натрапчиво. Много е приятен цвета. Дали мъже биха си го купили? Не мисля. Аз бих го ползвал, честно. Би ли го ползвал? Бих ползвал, обичам цвета. Това намек ли е? Не, просто обичам. Обичам телефони, които са в супер нестандартни цветове. Добре, да кажем, че тези супер фини рамки са благодарение на това, че камерата е изрязана в екрана. Не е преместена някъде другаде. Изкачаш механизъм или нещо такова. Да. Изрязано кръгче в и центъра. То централно. Преместихме камерата от дясната страна, при, както е при S10 и S10 Plus, в средата. Като така, поне лично по наше мнение, ето е разликата, да. Така лично по наше мнение, можем така да се насладим още повече на картината и на страхотния дисплей, който заема почти 94% от целия корпус на телефона. Доста впечатляващо. В сравнение с S10 Plus, при него е по 90%, така нареченото screen to body ratio. Да, това наистина се вижда и на живо. Аз не мислих, че ще се забележи някаква разлика. Да, има изключително изтънени рамки и наистина лично на мен тук повече ми харесва камерата да е позиционирана. Тук да според мен идеята на Note като цяло е симетрията е в целия абсолютно. Дизайн и заради това според мен също. Имаме Dynamic AMOLED дисплей. Който е сертифициран по технологията HDR10+, с изключително висок контраст, може да достигне върхова яркост от 1200 нита, а контраста е 2 милиона към 1, което означава, че при пряка слънчева светлина, както е тук, не знам дали се вижда, дисплей остава изключително ярък и няма как да остане нещо незабелязано по него. Тоест, ни е удобно да го използваме при всякакви условия на осветеност. При Note 10 имаме Full HD резолюция, при този имаме Quad HD, но заради по-малки дисплеи всъщност прави късота на точките от 400 ppi, което е доста прилично, примерно, ако направите сравнение с точно така. А и може би повечето от твоите зрители знаят, че когато се закупиш дори този телефон, който е с QHD резолюция, тя по дефолт е Full HD+. И ти можеш да избереш. Аз си избирам Quad HD+, плюс и като цяло бих избрал плюса. Само да кажа аз. Всъщност тази година се случи нещо, което не е обичайно според мен. Имаме чисто нов процесор за Note, който по принцип иначе използва този от S-серията същата година. Да. Но този път имаме нов процесор, който излезе в деня на Note. Точно всъщност. Така, имаме 64-битов 8-ядрен процесор с чисто нов Exynos 9825. По 7 нанометровата технология, което е ново за нас. За пръв път пускаме на пазара продукта с такъв чипсет, така че разчитаме на изключително висока производителност, която е подкрепена от една страна от 12 гигабайта RAM при Note 10 Plus. По принцип аз не съм привърженик на тези скандално много гигабайти RAM, но в случая имаме S Pen, който има и вече доста допълнителни приложения и да кажем, че тук наистина не е лошо да има допълнителен резерв. А и наистина, честно казано, все повече хора играят игри на смартфоните си. Наистина тенденцията тук е доста сериозна, така че ние също работим много в тая насока. Също така имаме подобрена система за охлаждане и подобрена производителност на невралния процесор, които спомагат също за още по-добър гейминг. С Note базовата версия е 256 гигабайта. И то дори при малкия ноут. Да, тоест имаме 256 гигабайта вградена памет при двата ноута, като ще имаме и още една версия при Note 10 Plus, 512 гигабайта, които можем да надградим чрез microSD карта в размер на 1 терабайт до терабайт и половина. Лаптопа ми е с 128 гигабайта вградена. Говорим за Note, така че мисля, че е много важно да засегнем S Pen доста в абсолютно детайли, защото има доста промени, въпреки че на първо четене не е така. Но да кажем S Pen, какво е новото? Само на първо четене. Само на първо четене. Първо започвам от новия дизайн на самия S Pen, така наречения Unibody дизайн, който ползва Note 9, може да направи разликата. Споменавам, че както винаги е IP68 сертифициран и и телефона и S Pen-а могат да се купят. Да, и телефона и S Pen-а, двата телефона съответно. Да. При новия S Pen имаме освен софтуерни подобрения, за които предполагам повечето хора, които се интересуват, чули. Имаме и хардуерни такива.
това е които обославят софтуерните, т.е. благодарение на вградените за пръв път жироскоп и акселерометър, S-Pen проследява нашите жестове по 6 оси. Да. Нагоре-надолу, наляво-надясно, по часовниковата стрелка или обратно. И благодарение на вградените сензори, разпознава нашите жестове и ги превръща в действие без да докосваме телефона. Тоест, можем да променяме на отдалечено от 10 метра разстояние, да кажем, ротираме предна с задна камера, сменяме опциите на самата камера, как да снимаме, режимите, да, всички режими. Можем да сменяме ъгъла на снимане, съответно с движение обратно или по часовниковата стрелка, после може да го демонстрираме даже. И нещо, което обаче е много... извън камерата, може и на други приложения. Разбира се. Благодарение на нашето партньорство с Spotify, YouTube и Netflix, от старта на продажбите ще можете да използвате жестовете и да управлявате гледането на съдържание. Тоест, пускаме видеоклипове, спираме на пауза, сменяме, връщаме като и така нататък. Като с пръчка движение на предназа. Магическа, да. Като Хари Потър. Да. Където всъщност също очакваме в бъдеще да можем да играем Хари Потър играта с жестове. Candy Crush ще може също от началото, от пускането на пазара, също да се играе с управление на жестове. А аз лично, като фен на автомобилите, очаквам и Асфалт. И всъщност този отворен код, софтуерния пакет с инструменти се предоставя на разработчиците и те могат да използват тези възможности на S-Pen в своите приложения. Тоест, точно всеки, така, който има някаква игра или друго, да, приложение, може да вкара точно тези, така, движения в навигацията. Връзката между телефона и самия S-Pen е отново по BLE или Bluetooth Low Energy технологията, да, до 10 метра разстояние. Идеята е да си оставим телефона някъде, да си играем игра или да си пускаме съдържание, без дори да трябва да го докосваме. Това означава, че, S-Pen всъщност има батерия. Точно така. Вече има вградена батерия. Колко издържа всъщност тя? При Note 9, това е прякото сравнение, което можем да направим. При Note 9 при поставяне на S-Pen в телефона за 40 секунди получавахме до 30 минути стендбай режим на батерията, да, докато на самия S-Pen, извинявам се, докато вече с наличието на вградена батерия в новия S-Pen, зареждаме 7 минути и използваме 10 часа. Всичко представено в миналогодишния S-Pen, освен новостите, е налично и тук. Тоест, управляваме презентация през S-Pen, снимаме снимки, ремонтли пак, дистанционно, и като цяло все повече и повече можем да правим с S-Pen. Освен... А всъщност обявиха нови неща софтуерно в бележника, примерно можеш да пишеш, да, ръкописно. Това е супер функция за хора, които не просто имат S-Pen, а и го използват и си водят бележки на телефона, които най-често ръкописно не изглеждат много четими, но вече става възможно да конвертираме бележките си веднага, само с едно кликване, в печатен четим текст, да кажем в Word формат, който да бъде редактиран, копиран и шерван, т.е. поделен с когото си поискаме. Като това важи и за български език. Точно така. Имаме едновременно конвертиране от български на друг език и от ръкописен в печатен текст. Да. Който е гледал Unpacked ивента, е видял колко много наблегнаха колегите на всички функционалности, които можем да направим чрез AirDoodle. Тоест, заедно с него и 3D сканирането на обекти, благодарение на TOF сензора, може да сканираме обект в 3D. Ще си поговорим и за него. Можем след това да го накараме да танцува, да се движи, да повтаря нашите движения, което също е много интересно, да го поставим в видео и да го направим още по-интересно. Да преминем към камерата. Да. Която камера... Сега ще покажеш. Да, преминаваме към камерата, която на първо четене е доста сходна с тази, която аз имам при S10+. Всъщност тя реално е същата конфигурация от три камери, основните сензори. Така. Но имаме и нещо ново при Note 10+, да, което е 3D TOF сензор, или Samsung го нарича Depth Vision камера. Depth Vision, да. Още не сме го наложили като наименование на пазара, но ние го наричаме така, защото това е сензор, който спомага за още по-голяма дълбочина на кадрите и видеята вече. Тоест, вече може да имаме много приятен буке ефект, който сами да създадем или да редактираме в последствие, не само върху снимките, които правим, а и върху видеята. Освен за по-голяма дълбочина на кадрите, за 3D сканиране на обекти, както споменах, TOF сензора, който е вграден в Note 10+, може да се използва за, както аз го наричам, мащабиране на затворени пространства, т.е.
можем да измерваме разстояние до определени обекти, също да измерваме каква е тяхната височина, широчина или дълбочина, mm-hmm. което е супер полезно, ако правим ремонт в къщи, например, да. Или за каквато и да е друга цел. Тоест, ние имаме такъв сензор при Galaxy A80, само че тук същото нещо ли е? По-различен. Не, по-различен е, по-съвършенстване. TOF сензора на Galaxy A80, отново имаме тази приятна дълбочина на кадрите, но освен че тук е в така с по-голям ефект, можем да правим това мащабиране на пространства и 3D сканирането също mm-hmm. произлизат от този TOF сензор. Всъщност TOF сензора се намира ето тук. Ето тази черна точка. Да, но я наричаме четворна камера. Да, това вече е прието. Четири са. Четири са, не са три, а четири е повече от три, така че. В камерата на Note 10 всъщност има още една нова функция, която е свързана с звукозаписа. Точно така. И това всъщност те ни показаха там на пребрифа, че става чрез три микрофона вече, които точно има телефона. Така. Има един микрофон отгоре, един отдолу, един... Да, на много странно място. Вграден под основната камера. Идеята е благодарение на тези три микрофона да можем, когато правим видео и когато искаме да зумнем, да приближим определен обект, да не го правим само визуално, а може да зумнем и самия звук и да го увеличим до три пъти. Добре, преминаваме към батериите. Батерията при малкия Note е 3500, което да. Звучи доста скромно, бих казала. Да, но нека да разглеждаме вече всички хардуерни параметри, не само като хардуер, а и съпътстващия към тях софтуер. Изключително добре са оптимизирани батериите и при Note 10 и при Note 10+. Всъщност чипсета, новия чипсет, казаха, че е едно от ключовите подобрения. Всъщност е оптимизация в сферата на живота на батерията. Да. Така че това трябва да го тестваме. Всъщност, за да дадем някаква оценка, защото така само на параметри наистина не е много редно. Да кажем Note 10+. Note 10+. Най-голямата батерия представена в Note до момента. В Note до момента, да. Подчертавам. Защото при серията имаме модел с повечко. Батерия, но 4300 мАч ни гарантират 24-часова минимум. Тоест това е повече батерия. От моя телефон. Повече. И мое. Това е моята болна тема. Така, Galaxy S10+, поддържа 15-ватово жично и безжично всъщност зареждане. Точно така. Каква е промяната при Note? Промяната е, че вече имаме, трябва да кажем, идващо в комплекта 25-ватово зарядно, така. Благодарение на което, ако зареждаме Note 10+, нека да го вземем за пример, защото има по-голяма батерия, само за 65 минути имаме изцяло зареден телефон от 0 до 100%. Като тук... 4300 мАч батерия, да. С включеното в комплекта 25-ватово зарядно, точно така. Се зарежда пълен капацитет, да, за 65 минути. А за 30 минути, което е много впечатляващо наистина, пак от 0 до 100 можем да имаме Note 10+ зареден благодарение на 45-ватовото зарядно, което ще пуснем на пазара заедно с старта на продажбите на телефона. Да, ще се предлага в България. Точно отделно така. Като аксесуар. Точно така ще се предлага в България, а цената ще бъде под 50 лева, което смятам, ето, че... Това е важна новина, която я няма струва, никъде мисля. Да. Така че да. Съобщаваме за първи път нещо наистина изключително важно, защото аз лично, ако мога да си купя за S10+, по-бързо зарядно, бих си го купил, въпреки че разбира се било чудесно да влиза и в комплекта, но все пак... Не можем да имаме всичко. Добре, стигаме до въпроса, колко струват новите Note 10, къде се продават и какви са условията всъщност, защото по принципа има някакви специални условия за преордер, предварителни да. Поръчки, какви са тази година? Така, започваме от там, че обявихме продукта, както знаете, на 7 август. Официалният старт на продажбите в цял свят, не само в България, е на 23 август. До тази дата, т.е. до 22 включително, по традиция, имаме преордър кампания. Ако желаете да върнете стар смартфон, получавате 200 левова отстъпка, която трябва да спомена, че пак в зависимост от условията можете да получите приплащане в кеш или разсрочена на лизинг. В САЩ, например, има страшни условия до $600 или да. Нещо такова за отстъпка, ако върнеш стар телефон или някакви такива. Точно така. Въпрос на комуникация. Кампанията е сходна, ако не и напълно еднаква в цял свят. Ние тук в България решихме да комуникираме гарантираната отстъпка. Това е отстъпката, която вие получавате
превръщане на какъвто и да е стар смартфон, независимо от марката. Като на тази отстъпка, в зависимост от условията на съответния партньор, бихте могли да получите и остатъчна стойност за върнатия от вас смартфон. Просто не сме го комуникирали умишлено, за да може всеки да знае, че има 200 лева гарантирана отстъпка при връщане на стар смартфон. Да. Смятам, че това дава повече яснота на хората. Тоест има шанс да има възможности за по-висока отстъпка, но просто трябва да се провери на място. Точно така. От там, откъдето искате да си вземете телефона. Добре, това е хубаво, че го изяснихме. Тоест не сме прецакани, иначе като стандартни цени, просто цени, да. Условно казано, защото навсякъде варират. Да, препоръчителните цени на пазара, които мога да спомена и да ориентираме твоята аудитория, са 1849 лева за Note 10. При Note 10 Plus цената е 2149 лева в брой и 512 гигабайтовата версия с 200 лева по-скъпа, т.е. 2349 лева.